Здравейте на празничния 5 май, денят на Света Ирина. Сещам се за толкова прекрасни хора, които носят това име. Например, Ирина и Константинов, нашите колеги. Ирена Гаделева, Мирослава Кацарова, разбира се, известната в миналото диригентка на хор Баба Вида Ирина Неткова и много други, но сега да не изброяваме всички именици, честит празник със сигурност, а ние ще представим поредица от много интересни теми, като първата от тях е свързана с детско-юношеската филхармония Пионер, която ще изнесе, както се казва, на нашите концерти през ноември в Виена. Нашият гост е Любомир Денев син, който е диригент на Пионери и доцент доктор Мочил Георгиев, председател на фундация професор Влади Симеонов. Добре дошли, след минутка започваме нашия разговор. Ще отбележим и една не до там весела годишнина, именно 35 години от аварията в Чернобил. Избрали сме тази тема, тъй като за Чернобил в киното и литературата са направени изключително интересни произведения от киното, литературата и какво ли още не. По тази тема ще си говорим с Доротея Монова, известната наша издателка, и Петя Александрова. На финала сме подготвили проектът «Страх, ах, ха» Мари Росен с литературен онлайн проект. Какво ни подготвя за днес Александра Бюзелева, ще разберем в този един момент. Здравей, Шани! Здравей, Дими! На фона на този трафик и шум от автомобили, малко по-късно ще разгледаме една изложба, която е посветена на природата. Тя е закачена фотографска изложба, част от фестивала Фотофабрика и се нарича Природата като убежище. Разположена е и е закачена на стената на военния клуб. Надявам се, че ще се чуваме. Има и репетиция. Не, това е само обикновен пътнически самолет, но ще се включим малко по-късно и ще поговорим с Еми Барух за фотографите и участниците, които са подбрали за тази фотоизложба. Благодаря ти, Шани. А ние сега се посвещаваме изцяло на детско-юношеската филхармония Пионер с концертите и през ноември в Братска Виена. Добре дошли още веднъж. Добре заварили. Прекрасна новина, някак си като че ли заплахата от глобалната пандемия малко в страни остава от тази новина. Надяваме се, че е така. Да, това е един уникален проект, който се осъществява благодарение на Национален дворец на децата, на Сдружение Лила Шван от Виена, което представя и българската общност в Виена, и фундация професор Влади Симеонов. Въобще изисква огромна енергия да се случи такова нещо. Филхармония Пионер, бих казал, ще направи едно историческо завръщане в Виена, след като първият концерт на Филхармония Пионер е бил през 1957 година, а втория през 1973. Така че почти 70 години по-късно ние ще направим два концерта. Един от тях ще бъде в залата на Виенските момчета, като една прекрасна зала, много красива. Даже съм бил прекрасна. Уникална акустика. И също в една катедрала ще направим концерт. Така че ние ще представим българска музика, българска класика. Също така ще имам честа да направя дебют като композитор. Ще представим заедно с Петър Македонски моят концерт за тромпет. Максим Цеков ще изпълни Севдана от Георги Златев Черкин. Ще изпълни Момчил, въведени танци, т.е. въведени танци из операта Момчил на Любомир Пипков. И всичко това е така в първата част на програмата, а включително и едно австрийско произведение ще направим премиера на композитора Курт Шмидт. Във втората част ще изпълним Дворжак, симфония номер 8. Какво по-хубаво от това и при това доста сложни произведения, трябва да кажа, което предполагам. Не, че ви притеснява. Да, разбира се, не, ние сме млади хора, които за нас всяка една програма е предизвикателство, но това е и нашата работа, да се обучаваме в симфоничен оркестър и да се стремим към най-високите стандарти на изпълнение. И то на виенска сцена, това винаги е допълнителна тежест някакси. Именно. И пък и е удоволствие, разбира се. Именно. Какво очаквате от публиката след толкова години? Това е наистина един доста сериозен период на липса на Пионера на виенска сцена. Да, публиката ще бъде от българската общност в Виена. Ами не е само и, но, не е само това, исках да подчертая, че ще има и много виенчани, които обичат класическа музика. Тя се зародила точно там, така че те са много. За мен също е любопитно да видя реакцията им, каква ще бъде.
доколкото знам, едната зала вече е разпродадена. Така че много се вълнуваме и се надяваме да няма проблеми, свързани с пандемията, свързана с пътуването, така че да може безпрепятствено да проведем концертите. Така или иначе, господин Денев, ние всичко, каквото и да си говорим е предстоящо, винаги има понякога въпросителни, за съжаление, тъй като въобще не знаем нито какво се случва, нито какво ще се случи. Цен Георгиев, Симеон Пиронков младши ще бъде ли на концерта? Негото е един от хората, които подкрепя тази идея, както и Люси Дяковска, и Любомир Дяковски, и фамилията Владигерови и така нататък. Те са зад тази кауза, защото Филхармония Пионер е кауза. О, разбира се, абсолютна легенда в нашия музикален, пък и не само културен живот. Какво ви костваше да организирате сега точно в този момент едно подобно събитие? Разбира се, в момента не е никак симпатичен за изпълнителските изкуства, но когато има енергия и толкова много, както каза и Любо, така колаборатори, концепцията е изключителна наистина, защото първо ние каниме австрийски музиканти още на нашия лагер в Крайново, когато ще се подготвяме, т.е. ние сме в много добри връзки с университета, т.е. Хохшуле, това винаги това ми е в Хохшуле Фир Мюзик. И те ще дойдат и в Кранево. Солиста, който беше определен от тях, този Максим Цеков, също е техен възпитаник. Патрон, между другото, на концертите е председателя на Народното събрание, т.е. на Сената на Австрия, господин Слободка. Ще бъде издадена марка мемориална. Плаката за концертите се прави от Стоимен Стоилов. Ще бъдат заснети, разбира се, и след това издадени на диск. И ще има семинари, занятия в университета отново, посещение в Музикферайн с гид, в операта. Между другото, Курт Шмидт, чиято премиера ще се състои в Виена на пиеса, той е посветил тази пиеса на Филхармония Пионер. Така че виждате какви интересни преплитания ще се получат в рамките само на 3 дни. Впрочем, трябва да кажа, че така творческото нахалство на Влади Симеонов, който е бил виенски възпитаник, впрочем, да не говорим пък какви диригенти е дал на България, Емил Чекъров, Емил Табаков и така нататък, но то стига до там, че в Музикферайн, 59-та година, само да коригирам Любчо, той е свирил Вагнер, Вебер и Бетовен. Впрочем, ние така сме форлойфери на филхармонията, на Софийската филхармония, която на 9 декември пък ще има концерт отново в Музикферайн, така че по някакъв начин ние сме подгряващата група, така да го кажем по-модерно. Както се казва, и това са и бъдещите членове на Софийската филхармония, пък и надяваме се на филхармония. Ние всъщност с радост може да кажем, че тези, които свирят в филхармония Пионер, имат много голям интерес да се развиват в симфоничното свирене. И сега, след като вече повече от 10 години е модерната история на филхармония Пионер, вече виждаме млади музиканти, които свират в Софийска филхармония, в оркестъра на Българското национално радио, в други оркестри. И те заявяват, че така след тяхната практика от 3 или 4 години в оркестъра, с друго самочувствие вече сядат в професионален оркестър. Разбира се, те търпят, продължават да се развиват, но имат една стабилна основа. Че не е ли това големия смисъл именно на Пионер, да подготвя, да създава самочувствие, както ако говорим за футбола, детско без детско, юношеска школа, няма какво да говорим. Точно за бъдещи така шампиони. Да. И това е голямото призвикателство. Беше изключително тъжен период този, в който липсваше. Да, така е, но през 2008 година се събрахме ентусиасти, бивши оркестранти от филхармонията. Трябва да отбележа, че забележителни хора има минали през... Това и не само музиканти, нали? Аз бих казал, примерно, че Веско Ешкенази нямаше да е концертмайстор на концерт Гебал, ако не беше концертмайстор на филхармония Пионер. Така, този майсторлък, който се изработва в подпалката на Влади Симеонов, не е случайен. Но душата и сърцето на тази фондация е всъщност доцент Александър Пешев, един прекрасен ортопед, хирург-ортопед. Така че ние искаме да възстановим и отношението към филхармонията, разбира се, нейната стара слава, която още Бърнстейн казва, нали, това не е филхармония Пионер, това е върха на цивилизацията след концерта в ООН с Райна Каба Иванска през 79-та година, когато и той взима палката и дирижира, т.е. с един молив дирижира Седма симфония, една част от нея. Така че има стара слава,
филхармонията, но има настояще. Щом е настояще, това ще бъде и бъдеще за българските музиканти, за българските оркестри и така нататък. Как ние и нашите зрители можем да бъдем съпричастни, да помогнем за това пътешествие в трудни условия? Има краундфандинг кампания, която вече е достигнала 2/3 от необходимата сума. Общо взето нашите партньори от Австрия много така сериозно подходиха и с осигуряването на средствата. Ние също се стараем от наша страна. Тя може да бъде открита на сайта на филхармонията и на други места. Така че ние събираме средства за пътни, но имаме и голяма подкрепа, както казах, за тази кауза седат доста хора и ние разчитаме на това, че това ще стане просто при най-добрите условия, защото сега никой не знае да речем дали ще бъдем по един на пулт, нали, както е в момента, което много така бламира реалния оркестров звук, местата, където трябва да се провеждат, но за дистанцията и културата, това е друг разговор, нали, културата на дистанцията. Но така или иначе, ние в Виена, между другото, в момента само галериите работят, там няма концерти от много време, така че и хората, с които говоря от там, те гледат дори с надежда, че ние ще бъдем едни от първите така лястовички, които ще донесат и някакъв нов лъх в концертния живот. И това е изключително важно. Аз не случайно съм казал и тук нееднократно, че имунната система на обществото е културата, изкуството. Ние се вакцинираме всеки ден, всъщност, ментално, всеки път, т.е. когато отидеме на концерт или на театър. Так. И това е изключително важно. Разграждането на тези мисловни съсирици, които се образуват, нали, по време на тази пандемия, е изключително важно за нас. И всяка репетиция и всеки концерт за тези деца също, впрочем, те доскоро не можеха да репетират, но това не попречи да направят един великолепен запис преди две седмици, за който Любо може да разкаже. Да, ми направихме, тъй като за нещастие отпадна един от нашите концерти през декември, бяхме подготвили една невероятна пиеса. Това е един аранжимент от Джефри Бойд, който е направил Турандот от Пучини в версия само за брас и ударни инструменти. Изключително ефектно. И така реших да направим видео и аудиозапис на това нещо. Тъй като мисля, че усилията си заслужаваха. Мисля, че направихме прекрасен запис. Но сега в бъдеще, ако може да надникнем, можем, най-близкото, в най-близкото бъдеще, ние готвим в момента концерт Рамо до Рамо с Софийска филхармония, който също беше отложен, но сега се надяваме на 8 юни Рамо до Рамо с Софийска филхармония да може да представим Рейнолд Глиер концерт за арфа с една от най-прекрасните български арфистки. Тя се казва Даниела Йолкичева. А във втората част ще изпълним Цезар Франк симфония в Ре. Прекрасно. Еми, какво, както се казва, да се разделим като приятели и с една прекрасна новина, че в крайна сметка филхармония... Нека поканим и варненци на 12 август, също да ги... с съдействието на операта Варна и с Даниела Димова. Ние ще имаме и там концерт. Отпаднаха два концерта в Румъния, но гледаме напред. Точно така. Благодаря ви, на добър час. Благодаря. Връщаме се при Александра Гюзелева, която, както разбрахте, ще ни представи изложбата «Природата като убежище». Здравей, Дими, отново с Еми Барух, журналист и един от двигателите на фестивала Фотофабрика. Ще си говорим и ще разгледаме тази изложба. Никак не е случайно, всъщност, че сме тук на фона на този трафик. Може би ще се наложи малко по-високо да говорим, надявам се, че ни чувате. Докато толкова много забързани автомобили минават покрай нас с техните изпарения, бензинови пари. До нас е прекрасната зелена градинка на Кристал и точно тук сте разположили тази фотоизложба. Защо? Тази фотоизложба може да ни отправи в най-различни посоки на разсъждения, но единият е този, с който започва този разговор. И не случайно изложбата се нарича «Природата като убежище». Всъщност ние, хората, сме еволюирали, бягайки от природата, концентрирани в големия град. И тази пандемия ни подсети, че нашето истинско убежище е извън големия град, извън концентрацията на хора. Това беше първата рефлексия, когато ние открихме изложбата на 22 април в Деня на Земята. Тя, Земята, няма рожден ден, но ние тогава си казахме, че може би трябва да я честваме всеки ден.
Ето, Елвис Янков вече тръгна с камерата. Нека да разглеждаме картините. Това са трима фотографи. Димитър Караниколов, Владо Донков и Веселин Атанасов. Всеки различен със своите професии, съдба и места, на които е бил. В момента виждаме Владо Донков, който е професионален фотограф. Владо Донков е изключително интересен професионален фотограф с множество награди. Той е екстремен изследовател на земята и осмелява се да се озове в трудни места, да пребивава сам отвъд полярния кръг с седмици и да ни позволява и ние да надникнем там, където едва ли някога бихме стигнали. Да, сега видяхме, преди малко видяхме Северна Норвегия. Те се редуват различните фотографии, но той предимно, той участва и в арктически експедиции. Точно така. Другите двама са Димитър Караниколов, който е архитект, естет и повелител на дроновете, както го наричаме ние. И третият от тях е IT-специалист Владо Донков, който стана носител на една много оспорвана... Веселин Атанасов, носител на една много престижна световно фотографска награда. И това, че тримата споделят с минувачите, споделят с нас прелестите на природата, е един от тези дистанционни уроци, които ние можем да попием. Мене ми се ще тези хора, които минават от тук, да се замислят за начина, по който живеем в нашето всекидневие. Както и София град, може би, да се замисли за начина, по който се управлява този град. Ние, софиянци, сме ужасно търпеливи хора. Казвам го, защото вече не помня колко години Витоша, която е на 20 минути от центъра на София, през зимата е недостъпна за нас. Чудех се на този, който узурпира планината и вероятно има добри адвокати, за да може все още тя да е недостъпна през зимата. Няма ли търговски инстинкт? Защото както в Швейцария, например, децата в училищата имат часове по физическо, карайки задължително ски, без пари, ако той би го направил за софиянци, то той ще има възможността тези влюбени в природата деца след това да станат негови клиенти. Но както и да е, това е само една от посоките. Бизнес идея, така. Една от посоките, на която е нереализирана. Впрочем, говорейки за възпитанието, ето ние за първи път показваме една изложба на жълтите павета. Почнахме от тук. Много се надявам, че депутатите може би ще тръгнат пеша, защото парламента е на метри. Може би ще слязат от автомобилите. Може би първите ръководители на държавата ще слязат от джипките. Защото това също е възпитание. Ние наблюдаваме тези хора постоянно и логичната рефлексия на човек е да имитира, да възпроизвежда, да иска същото и да прави като тях. Което не е добре. Ето, в празнични дни, когато София няма толкова много коли, когато не чуваме вече и заради пандемията самолети, ние всички казваме колко добре се диша тук. Дишането е начин на съществуване. Можем отново да го свържем с пандемията. Това са неща, които се опитваме с изложбата, която е част от календара на културните събития на София, да накараме хората да се замислят, да се усмихнат и самите те в да имат порива да прегърнат едно дърво. Тук сме до автомобилите и когато спрат на светофара, веднага се променя въздуха. Усещаме го. Няма какво да обясняваме на нашите зрители. Те го знаят. Но все пак това е една прекрасна възможност да се премине през центъра на София. Първо разглеждайки тези прекрасни фотографии от места, за които вероятно почти всички си мечтаем да стигнем. И да се замислят за всичко това, което вие споделихте току-що. Изложбата може да бъде видяна до 20 май. Изложба в градско пространство с много-много послания.
само с две изречения. Кое е следващото събитие на фестивала? На 11 май в галерията на Unicredit Studio откриваме изложба Иван Бакалов снима Георги Чапкънов. Георги Чапкънов е, може да се каже, един от най-талантливите и плодовити скулптори. Неговите скулптурни произведения са из цяла София и ние ще организираме и не само виртуален, но реален тур с пътеводител по следите на Георги Чапкънов. Ще видим в изложбата как Георги Чапкънов е скулптирал. Радой Ралин е скулптирал Йордан Радичков, Теодосий Спасов и стотици други известни български арт персонажи. Така че заповядайте както на разходете се до жълтите павета и заповядайте на откриването на изложбата, която ще бъде на 11 май. Много ви благодаря, Дими, до тук с нашата разходка и се връщаме към теб. Да, точно вие говорите за природата. Ние ще продължим за деградацията върху природата. Свързано е с днешната дата и годишна на 35 години от аварията в Чернобил. За Чернобил в киното, литературата и въобще в световната култура ще се опитаме да направим някакъв смислен разговор заедно с издателката Доротея Монова и Петя Александрова, скъп наш приятел, кинокритик и какво ли още не. Наистина Чернобил е една голяма дата, едно голямо събитие, урок уж за човечеството. Кой какво научил въобще не се знае. Но със сигурност, още откакто се случи това безумие, ние всички сме свидетели, живяли сме в това време, силно сме понесли и доста последствия от тази авария, изсипана във видове на всякакви радиационни дъждове, ветрове и какво ли още не върху главите ни, тъй като то беше и информационно затъмнено на българска територия. Литературата, ще започна с нея преди киното, така бързо влезе в нея. Началото бе словото за това. Началото бе словото. Сега няма да говорим за Венко Марковски поемата Чернобил, тъй като тя е в по-скоро неизвестно, що възхвалителен план за аварията. Ще стигнем и до този артефакт. Първото нещо, което бих искала да кажа, е една реплика на героя на Светлана Алексеевич от Чернобилска молитва. Когато говорим за Чернобил, да не се подхлъзваме в баналността на ужаса. Да. Така че по-скоро на мен ми се иска да бъдем така критично-аналитични, а не толкова непрекъснато ужасени и потресени, нали? Защото все пак не това е най-важното. Една метка. Малко макар, че, извинявайте, Доротея, ако човек прочете, не, аз съм я чел, да, както знаете, ако иска, но човек, ако прочете това на Алексеевич, неминуемо ще се ужаси. Тук не няма как. Да, няма не как. Говорим за баналност, злото, колкото и философство. Искам да направя едно сравнение, преди да обясним защо Чернобил е такъв феномен, появил се в литературата, в киното и още в изкуството, защото има много артефакти, свързани с Чернобил. На 11 май се навършиха точно 10 години от аварията на атомната централа в Фукушима. Но ние не я отбелязваме, нали, по такъв начин. Не защото там човешката трагедия е по-малка или не защото икономическите и политическите аспекти спрямо тази авария са по-безобидни, отколкото поведението на политиците на Политбюро в Съветския съюз по време на Чернобил и на Политбюро в България, нали, с това затъмнение. Не, просто Чернобилската авария, дали е по-голяма или по-малка от тази в Фукушима, няма никакво значение. Въпросът е, че тя произведе един социален и културен феномен. Тя беше прецедент в историята на човечеството, който предизвика най-разнопосочни реакции. Естествено, те бяха първоначално силно идеологически и политически натоварени, но след това вече в един определен момент се превърна и в една алегория, една метафора на съвременния човек. И всъщност това, което е най-любопитно за книгата на Алексеевич, че нейното подзаглавие не е хроника на една авария, история на една човешка трагедия или документални разкази, тя се казва хроника на бъдещето.
И с това Алексиевич много точно ни препраща в едни съвършенно други пластове. Затова казва да не се подхлъзваме по баналността на ужаса, а да си помислим какво правим от тук нататък. Най-малкото, което всъщност може да се каже, е, че когато едно явление е описано веднъж в литературата и не става въпрос за Светлана Алексиевич и Чернобилска молитва, аз ще се върна още 20 и няколко години назад. Когато едно явление е описано в литературата или герой, излязат от собствения си художествен свят и започват да шестват в реално време и да произвеждат нови артефакти, това се нарича вторична фолклоризация. И за мен феномена Чернобил е един много типичен пример в съвременното изкуство за този тип фолклоризация. Днес вече никой не се съмнява, че днешната зона на Чернобил, за която пише и нашия друг автор Маркиян Камиш, който е един класически съвременен сталкер, никой не се съмнява, че зоната на Чернобил, това са брати Стругацки. Това така се е вляло, така се слива в съзнанието на хората, че просто това се интерпретира като реално съществуваща зона, излязла от романа, с реално разхождащи се днеска там сталкери. И това е продължението на книгата на Светлана Алексиевич. Защото там, където свършва Алексиевич, започва един млад човек, който не е бил роден по времето на аварията, но който е минал 7000 км пеша в зоната и е живял там почти година. Това, да, е вече, това е така наречената фолклоризация, за която говорим и която продължава до ден днешен, нали, да събужда един постоянен, много разностранен интерес към това явление. Ами не само. Ние слушахме през цялото време Pink Floyd, вдъхновено от Чернобил, с клетките от Припят. Припят е едно място изключително странно, обожавано туристите, водят се групи. Нали, това е така едно преклонение към ужаса, подобно на Дахау, Аушвиц. И всички тези туризми, свързани с края, с смъртта, с разрухата. Но видяхме вдъхновението. Киното също избухва доста сериозно. Особено напоследък, разбира се, защото каквото и да си говорим... Добре, ще стане дума за Тарковски, за това усещане, за точно авария във всеки един смисъл. Най-вече душевно, разбира се. Но, да. Мисля, че именно защото е този известен страх да не бъде представено по Хана Аренд като баналността на злото, има много така респект и резерви всъщност да се обърнат и в киното, както и в литературата към тази тема. Защото какво можеш да кажеш, веднага ще ти се отговори след Освенцим, нали? Трябва да мълчиш на практика. Така че и след Чернобил едва ли не е това. И в този смисъл имаме или преди Чернобил, да, как да се каже, визията прогностик за катастрофата. Да. За катастрофата. И ако се обърнем, нали, колкото братя Стругацки, толкова и Тарковски с сталкер, с понятието сталкер, което е преди всъщност въобще Чернобил да съществува. Там основното е всъщност не толкова зоната, а какъв смисъл търсят героите в тази зона. За какво те влизат? Те за това са, нали, писатели, учени, самия сталкер, който има своя концепция за нещата. Но това е, което ние, какво гледайки, разсъждавайки, говорейки, или посещавайки, както наистина много туристи посещават Чернобил, какво се опитват да открият там, какво искат да видят. Чернобил е една наистина много така вече фолклоризирана метафора, защото има ярка визуалност. Той може да бъде възприят визуално. Не само като катастрофата, не както атомната гъба с гъбата реактора, но всичко това, което след това в зоната се случва, човек си го представя визуално. И тук, ако говорим за филми, аз бих се спряла на два филма. Единият е много популярният сериал на HBO Чернобил, който се и позовава на Чернобилска молитва.
или поне на част от историите, които са включени. Да, някои от разказите. Макар че, да кажем, в интернет може да прочетете кои факти не съвпадат между сериала и действителната ситуация там. Въпреки, той е много коректен. Да, много коректен. Той е по-скоро в областта да засили един героизъм или една саможертва или колективния образ на учените, каквито няма, както са в филма, сериала Чернобил. Той е сборен образ, така да се каже. Но така или иначе, той е почтен по отношение на сериозността на ситуацията, на реакцията спрямо тази, на трагедията, на мащаба, на всичко останало. Моите обаче акцент, който бих искала да сложа, е върху един филм от миналата година, Никога повече сняг, на Малгожата Шумовска и нейн Енглет, който е преди като сценарист, сега в случая и като режисьор, участник в този филм. Защо Никога повече сняг? Защото той на практика въобще не разказва за Чернобил. Само героят, главният ни герой Женя, е израсъл като 10 годишно дете в той от Припят. И всъщност това, което се случва е в наши дни. Той е от онзи свят, който лекува едни абстрактни герои от нашия свят, всъщност задоволени, богати, ако съдим по къщите им, и нещастни хора. Всъщност отново се връщаме какво търсим в Чернобил. Той от Чернобил изнася за тях. Именно поради непосилността на страданието, той е лечител на практика. Той може да ги лекува с една енергия, която вероятно има там. Той това им носи. Той е един своеобразен месия. Разбира се, поради доста ироничния стил, може да приемете тази теория, може да не я приемете. Нали? Може много да го четете всъщност по съвършенно различен начин. Но в случая това, което, заради което споменавам този филм, е много ясната метафора. Метафората на снега. А в случая, ако се изпомняте и в Чернобил, там беше това, което в сериала първо те виждаха и се чудеха тези като снежинки през май, които летяха. Там една устойчива метафора, която преминава за Чернобил. В случая никога повече сняг вие имате. Очакването на снега едновременно и като ужаса на катастрофата, но и като изцелението, ако говорим за глобалното затопляне, защото там малкото дете, това всъщност се притеснява, че сняг няма да има, защото глобалното затопляне, да, го е променило. Доротея, не, и професор Александър напипа и правилния въпрос, какво търсим в темата Чернобил? Ами всъщност, както казва самата Алексиевич в предговора си от 2013 година, когато е преизданието на нейната книга, тази книга не е знание за Чернобил, а тя е предзнание за нас. Тоест, силно адресирана е към промените, които настъпват в съвременния човек според нея след трагедията в Чернобил. Защото според авторката започва не само перестройката. Казва се, че Чернобил е един от сериозните катализатори за разпадането на Съветския съюз. Най-малко дали е поради финансови причини, защото хвърлите средства на Съветския съюз. Но самата авторка казва, че ние имаме нужда от перестройка на чувствата, на която дори Шекспир би се удивил. Шекспир ще остане без думи на тази перестройка на чувствата, за която говори. И всъщност на там е ориентирано. Тя иска да ни каже, че след Чернобил светът вече не е същия. Защо? Защото Чернобил ни показва няколко много важни неща. Първо, че светът е много малък, защото вече не ни трябват кораби като Колумб да плуваме месеци наред до Америка. За 4 дни радиационните облаци са над Африка и над Китай. Тоест, вече никой не може да се чувства в безопасност след Чернобил. Чернобил ни казва, че няма разлика между военния и мирния атом,
както много от героите казват. Нас ни учиха, нали, че трябва да се пазим от атомните бомби, а нашите централи са толкова безопасни. Нали, мирни атоми, това е кружката, която свети. Тия централи можем на червения площад да си ги построиме. Нали? Това въобще не е така. Истината, че опитите, които водят до аварията в Чернобил, са именно за военни цели, доколко биха издържали при атака с бомбардировки. И не на последно място, това, което според мен е големия катарзис, който вече търсим и в съвременните литературни интерпретации, това е, че при една такава авария, не като при война, няма победители и победени. Потърпевши сме абсолютно всички. И ако ние тези основни азбучни истини не ги разберем, значи Чернобил е бил напразно. Не съм съгласен. Така че... Бих искала да добавя, и го има и в нейната книга, и в филмите, за които говорим. То не е само в баналността и на ужаса. В нашата неподготвеност за нещата. Това е силната страна на Чернобил, защото всъщност какво ние ще открием, какво се случва. И оттам нататък не е само след. Важно е в този момент, че ние сме в този ступор и не знаем какво ще се случи. И трябва да сме подготвени, че може, че ще трябва да се пренагласяме. Има го дори и в Сталкер. Когато стигнем зоната, всъщност, какво ние постигнем. Какво се случва? Да, времето ми, за съжаление, изтече, темата е безкрайна, но наистина аз съм абсолютно съгласен и с двете, че всъщност тук говорим и за една много голяма тема, която не ни се иска да зачекваме. Това е безпомощността ни, безпомощността на човека. Колко е малък, колко е дребен и как всяка една секунда може да преобърне цялото му съществуване и начина на мироглед, пък и погледа към бъдещето. И как си играеме с опасни играчки. И как си играеме, защото си мислим точно така, че заместваме Бога със своята съвършеност, пък някак си не се получава. Благодаря ви, че бяхте тук. Благодаря. Продължаваме напред с галерия Васка Емануилова, която представя изложба от съвременно албанско изкуство. В нея участват 11 автори, които дават лице на младата сцена на изкуство в Албания. Събитието се организира от Арт Фундация Дома, като е част от платформата Next Balkan, платформа за обмен между експерти и изкуство от сферата на Балканите. Целта на тази платформа е да възстановим изгубените връзки между страните, защото ние, когато говорим за чужбина, винаги говорим за Западна Европа. Но къде сме тръгнали, ако ние не знаем или не познаваме нашите съседи? Тези загубени връзки, именно в младото поколение, следващото поколение, това е платформата Next Balkan. Албанско съвременно изкуство е второто от серия събития. Преди това имахме изложба с сръбско съвременно изкуство, предстои ни българско съвременно изкуство в Сърбия и още много пътища, които да прокараме нови и да намерим нов диалог на Балканите между изкуството и културата. Изложбата е в две пространства. Едното е галерия Васка Емануилова, другото е в галерия Доза, като повече информация може да намерите за това на нашата страница във Facebook на фондацията, както и цялата програма на събитието до края на месеца. Казвам се Бора Бабочи и съм от Албания. Бях поканена да взема участие в тази изложба с едно от последните си произведения и съм много радостна. Картината е създадена по време на пандемията и е първата от цяла серия, върху която работя към този момент. Пресъздава специално място в южната част на Албания, където от 60-те години на миналия век се произвежда сол точно по крайбрежието и е прекрасно. Нюансите, които преобладават, са в розово. Мястото е много подходящо за гнездене на птици и по някакъв начин символизира началото на нов живот. Аз мисля, че ние прекалено дълго време свикнахме да говорим само за българска сцена, българско изкуство и да виждаме като че ли връзката с другите като нещо, което е идва, така да се каже, извънредно.
точно обратното. Присъствието в една международна среда, непрекъснатия обмен, непрекъснатото показване на интересно изкуство е естественото състояние, така че ние се стремим към тази нормалност. Продължаваме с литературния онлайн проект на Мария Росен «Страх. Ах, ха». Добре дошъл. Добре заварил. Безкрайно интересно звучи това, което видяхме. Също изглежда много интересно. И въобще концепцията за онлайн така потапяне в една форма на изкуство вече като че ли придобива доста сериозни измерения. Ами, всъщност това е втората ми онлайн книга. Точно така. Не мога да си крива сърцето, че предпочитам книгата в хартиен вариант, но достъпа на дигиталната книга е много по-широк. А и двете книги са оставени за свободен достъп, т.е. всеки може да я прочете, ако пожелае. Но естествено, страха ха, има амбиция да не остане просто онлайн книга и ние сме публикували само една част от книгата. Така че за сега е толкова, за сега е само страх. Да, а вече страхът ще се развива във времето. Да, има и ах, и ха. Прави впечатление колко наистина майсторски направена и естествено, че много сериозно въздействие на визуалната част на книгата. Това е много важна част. Теодора Дончева Теч. Да. Не успя да бъде не с нас, но да, заслужава да се спомене нейното име. Тя, ние заедно започнахме този проект, паралелно тичахме. Понякога на нея и беше доста трудно, защото аз в поредната редакция унищожавах части, които тя визуализираше преди това. Съответно, трябваше... Но в интерес на истината, нищо, от което тя вече беше визуализирала, не изтри самата тя, защото то дообогатяваше по един друг начин историята. Те отпадаха части от тексти, описания, но оставаха в илюстрациите, така че те се допълваха взаимно през цялото време. Да ни подскажете, Мари, няколко неща, така да се вика, за книгата, какво съдържа. Не, че ние не сме чели, нали, дълбоко не искам това да си помислите, но все пак да не издаваме ние тайната. Не, тя е съвсем прясна книга, възможно да. Е да не бъде четена още, но сега е възможно, ето, хвърлим това имаме една платформа, на да зрители, точно да. Така. Страха е проект за детска книга, която може да бъде четена от възрастни, дори може би се препоръчва да бъде четена от детето заедно с възрастен. Така, ние сме си сложили някакъв таргет да бъде децата да бъдат около възрастта на главния герой и над нея от 8 нагоре, за да няма страшни последствия от четенето, защото темите, които избрах като... Като писател, ужасно звучи, но в крайна сметка, като такъв се явявам, бях доста опасни. И още първата страх, влизаме в темата за смъртта, която не е никак лесна, нито за родители, предполагам, нито за деца, но по един, надявам се, вълшебен начин. Темата за смъртта е като че ли една от най-бездънните теми в световната култура, в човешката психология и в същото време с най-голяма плахост. Тя е като начинът по който се говори за секса, еротиката, едни такива неща, без които ни няма, а в същото време ни е много срам да говорим. Как си го обяснявате вие? Ами ние нямаме решение на този проблем, на този казус. Тя за това литературата, въобще изкуството се занимава с Ерос и Танатос. Мисля, че от край време винаги го е правила. Изкуството. За мен е разбираемо, когато нямаш отговор на въпроса, т.е. повтаряш този въпрос по най-разнообразни начини и го задаваш. Същото и за Ерос. Любовта е също толкова бездънна яма и там също може да пропадаш дълго или да летиш нависоко. И в двете теми пропадането по уста горе-долу е огромно. Да, можеш да паднеш в казана и можеш да се възвисиш. Да се възвисиш или да чакаш така спасение след конниците на Апокалипса. Не случайно се слага Тероса и Танатоса един до друг, защото усещанията са абсолютно идентични. Да ви питам нещо, което ми се струва изключително важно. Вие сте известен и прекрасен актьор, режисьор. Не предполагам, а знам, че създаването на форма на изкуство е един гъдъл, който ако не го почешеш, може да полудееш. Вашия гъдъл да създадете художествена литература.
Това е дълго потискано изкушение. Но реших, че в момент на социална изолация... Вие като Оскар Уайлд да се отдавате на изкушението, за да го преодолеете. Разбира се. Доста... Безстрашно го направих и съответно попаднах във всичките капани. Но съзнавайки, че съм в капана, можех да се подигравам на себе си. Слава Богу, не бях сам в това пътешествие. Теодора Дончева Теч беше до мен през цялото време. Не само тя, работех и с изключително добър редактор. До този момент страх, първата история, която излиза онлайн, реално е минала сигурно 40 редакции и аз, като я наблюдавам сега онлайн, забелязвам неща, които веднага... Само да ми падне пак в ръчичките тази история, докато стигне до хартиен носител, мисля, че ще мине през още няколко редакции. Мисля, че редактирането е най-дългия процес на писането. Писането може да бъде вдъхновен процес, може да бъде бавен процес, но в момента, в който имаш излят първият драфт, първото написване, сложното е после. Сложното е колко дълго можеш да... Колко смело можеш да задраскваш себе си. Как можеш... да съкръщаваш неща, които ти се струват красиви, но в момента само пречат и се пречкат в краката ти. Тоест, това е много сложна задача и ми харесва да бъда част от този процес. Знам, наистина, и в редакторските поприща това е едно много голямо изпитание. А не смятате ли... Тоест, вие очевидно сам се редактирате и можете. Не съм сам. А така, ето това е важното. Защото е важно страничното око да удари с брадо и да каже, айде стига с тия глупост. Докато посмея въобще да дам текста на истински редактор, аз самият се редактирах. Все пак има една плява, която бих искал да не влиза в очите на дори на... Но има невидими неща, които автора не може да ги види никога сам. Редакторът Людмила Славянска, тя е дълго практикуващ редактор, реално... Изключителна помощ. Беше изключително трудно да погледна червените редакции в полето отстрани. Имах съпротивление дълго време, докато в един момент аз просто ги чаках с нетърпение. Исках да ме хване в грешка. Непрекъснато и дори преди да изпратя следващата редакция, реално правих по няколко, за да имам възможност свежият ми поглед на следващия ден или на последващия, да хване грешки, които тя... би хванала сама. И всъщност тя ме научи какво е да си редактор. Колко безкомпромисен трябва да бъдеш и дори да си приятел и добронамерен към текста. Точно защото си добронамерен към текста, трябва да бъдеш, да сечеш и да реш, да внимаваш. Разбира се, корените са много важно нещо. Не случайно към приятелите, близките, любимите си, ние сме най-откровени и казваме точно това, което смятаме за правилно, защото ги обичаме. Така е и в случая текста. А да не даваме пример на нашите приятели, прохождащи писатели, колко пъти, колко е важно да има редактор, който наистина разбира, който наистина се включва, защото много често неизброими се случаите, в които редактора създава писателя. Прохождащия, разбира се. Това е така. Абсолютно съм съгласен. Следващи проекти подготвяте ли? Ако става въпрос за писане... Записане. Тук сте писател. Аз знам, че пишете и сценарии. Знам, че пишете и тези неща. Така че имаме какво да си кажем по слово. Да, разчекнал съм се в много сфери на изкуството. Хубавото е, че по някакъв начин, когато се фокусирам в една зона, стоя в нея. Защото си иска отдаването. Не мога като пеперуда да бъда тук и там. А в момента, в който правя театрално представление, съм там. Скоро извадих в НБУ. Дипломно представление на студенти, Вишневите хора, по Вишнева градина на Антон Павлович Чехов. Работя, скоро трябва да завърша, да заключа късометражния си дебют в киното. И много интересен проект с Радина Кърджилова. И още няколко имена, които да бъдат изненада. Работя по монтажа на пълнометражен дебют, който го правя не сам, а с колега режисьор Димитрис Георгиев. Имам и още куп неща, ама да не ставам досаден. Страха трябва да бъде довършена. Досаден, напротив, ние само се радваме. Тук сме едно от малкото пространство, които само се радваме на успехите, супер, на други и нямаме готов буздуган, с който да ви удрим. Покрай страха, аз трябва да бъда изключително благодарен на Национален фонд култура, защото те дадоха този ритник в мързеливото ми, айде да не казва, 4 букви, за да започна да се престраша.
И ние реализираме само тази първа част, но реално в проект остават и ЕАХ и ХА. Те са дори по-опасни, по моите съображения. Но искам това да излезе книга и с удоволствие бих се срещнал и с издатели. За сега съм само онлайн, но нямам издател. Логичен беше финалният ми въпрос, кога да чакаме книжното издание. Когато се появи издател. Защото за мен е много важно да си е книга. И колкото ужасно старомодно и консервативно, но аз без книга... С Теодор искаме да отворим книга и да докоснем, и мисля, че това е най-добрият досег на детето с книга. Не да се взира в екран, а да може да отвори илюстрациите, да си легне в леглото, да под чершавите, под одялото. Ето това е хубаво. Много ви благодаря, че бяхте тук. Благодаря успех за във всички начинания, благодаря, от цялото сърце на всички в нашия екип. За финал фронтмена на група Монолит, Тони Чембъра, издаде няколко нови самостоятелни композиции, вдъхновението за които се появява по време на пандемията. Благодаря, че имам възможността да анонсирам новият си проект. Три композиции, самостоятелни, извън група Монолит. Благодарение на съдействието на Национален фонд култура, за което много благодаря, тъй като иначе без финансирането нямаше да имам възможност да създам тези три нови неща, с които да зарадвам нашите почитатели. Иначе с Монолит издадохме албум преди година и половина. Все още, за най-голямо съжаление, нямам клип. Композициите са записани в студио. Не са издадени, само три броя са. За сега, като запиша още 7-8, ще издам цял албум. Самостоятелен. Едната песен е инструментална, всъщност инструментална композиция. Казва се Фантазия. Другата е No Time to Worry и Странник, която вече Странник, един сингъл направихме. Успях да го пусна в интернет за сега. Здрасти, мила, казах аз. Чаде не ме почини. Това, което ме стимулира, е самия музикален процес, вдъхновение, романтика, приключения, които ми липсваха в последно време, тъй като нямах възможност, но имах идеи, които исках така да кажа на хората, свързани се с философия, размисъл, живот, такъв какъвто е. А през последно време мисля, че имахме доста време за размисъл, дори принудително. Пожелавам на всички и на първо място, мисля, че е съвсем актуално, здраве. На второ пак здраве. Много усилие, вдъхновение. Ще има възможност нещата да си дойдат нормалното русло. Вярвам дълбоко в това. И много любов. Това беше от нас за днес. Утре няма да ни има, едва в петък, тъй като утре нашият екип подготвя така строева проверка в околностите на София. Но така или иначе сега останете с новините на БНТ и вдъхновяващата Нора Арсова.